espaço do meu, categoria intermédia, sabe? E praticamente poi slow down, zawa. Стига се мести, брате, защото не мога да правя така постоянно. Не, сега това снимаш ли? Да, давай. Ти хора ще им писне от нас. Докъде си? Зала интер... Залата интермидиат. Яко ще го начава. Промени името на залата. Зала RX Infinity Box. Квалификация 2. Най-яката квалификация. Ей. Нали? Най-яката квалификация. Не, си говори сега. Момче, това е топката, ама няма да измерваме още разстоянието догоре, защото не се знае дали изобщо ще стигнем до нея. Да, няма смисъл. Ще мерим пост. Ти хора ще ни задраскат в Деспасито, готов ли си? Пасе. Гледай ги. Четыре.
Рите хубаво с краката. 27. Почни малко повече. Почвам от последния 50. Мощни крака. Точно така. Две. Разчитай преди на тях. Ще го броите. 30. В момента си на почти 4. Обаче с 5 отгоре от минерата. Давай сега ти 2. Ще изчакаш още малко. Ще гръмна. Ще ставим на 3. Ай, дай. 31. 32. Точно така. Мощни крака. 33. Топ. Ще кажа кога. Можеш ли? Ще напускаш, ще само 3. Давай. Окей, давай. По една. Окей. Още 2 имаш, това трябва да го бъдем.
Давай. По една. Експлозия и веднага приземяваш. Окей, маха се там. 4, 3, 2, 1, последна. Давай. Да, нищо не, нищо, давай, една имам. Окей, край. Почваме с качването на въже. 9 минути сме до момента. Аз ще ги броя, ти дишай. Десет. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Давай. Осем. Девет. 52. 52. Давай, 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 дай макса. 53. Край, сядай. Имаш 2 минути 30 секунди, дай всичко от себе си. 2 минути 30 секунди. Дай на макс. Правим всичко възможно да го затворим това. 2 минути 20 секунди.
Да обсъдим някой от залата. Абе, то, Ставри, зоби ли нещо? Ами, стои Ставри тук. Добре, готи. Той взема ти Ставри.